Легендите разказват, че преди стотици години жителите на Кукирово живеели в страх. Зли духове, кошмари, противници на чумата били са мотивите. Трябва да взема още една смяна. Докато не създал стотици магически звънци. А, чакай, ето ти е изгъщата. И тогава тя ми казва, не се плаши, защото ако вярваме силно, можем да полетим. В един момент се престраших и скочих далеч над битовото и земното.